Здрасти. Здрасти. Как се казваш? Цвети. Ще се представиш ли на колко си години, откъде си, кой Град отбор? Шумен, на 18, занимавам се с танци от 2 години. Супер, как се казва групата ти? Сиаси. Страхотно. И какво са танците за тебе? Ще не разкажеш няколко думи. Танците са емоция, с танца можеш да изразиш чувства, настроение, с танца може да се забавляваш. Супер. Какви са най-важните качества според теб за един танцор? Упоритост, амбиция и воля. Добре. Чува ли си за U-Dance концепцията? Да. Какво мислиш за нея? Само съм чувала. Добре. Край на месеца ще имаме състезание. И идеята е това да се превърне в танцова телевизия. И какво е твоето послание за нашите бъдещи зрители и наши млади танцори? Да се занимават с това, което им харесва и да вярват в себе си. Супер, благодаря ти.